че черпим живота. Браво, колега. Кой седи тук това воблер? После ще покажеш воблера успешния. Ама ела защо не дойдеш тук да снимаш във водата? Защото че те бутнем и двамата сривата водата, че падна. Дали да не бехме отишли на друго место? Аз ако после тя се удави тук, а? Нема. Добре си там и бутуши имаш. Къде пусна тази риба тук, бе? Ей, какъв камък е удари пъти. Добре, там се заканти. Бутуши имаш, там се заканти, виж предкажа. Какъв предкажа, бе, ти нормален ли си? Там бе. Извини, не ден да си издадем. Да, то по вода да ти върви най-добре. Дай ръка, ако такова. Браво. Yes, motherfucker. Много месо. 5 кила. Аз не съм 2 кила разперче. Аз едно разперче. Половината го изхвърлим. За какво да ти износим риба? Едно разперче фанах горе. Абе, това не се мие, бе. Бързак. На какво? На мозъка сафир търсих штука. Сметанен повод бех. Ето го и вълшебния бог.